вечер. Всичко друго ще ни се снабди, всичко друго ще ни бъде дадено чрез Божията сила и Божието помазание. Нека слава да бъде на Господа. Хайде, нека да се молим тази вечер. Исусе, святи Господи, тази вечер ние Ти благодарим, Боже. Благодарим за това прекрасно време, където можехме да имаме заедно. Господи, благодаря за тия деца, които тази вечер имат радост, Боже. Че можеха да се зарадват в Твоето име, Боже. Господи, всяка една радост идва от Тебе, Боже. Всяка една благословение идва чрез Тебе, Татко Небесни, Господи. И ние Ти благодарим, Господи Исусе. Всичко е лъжа и измама в този свят. Няма смисъл за теб, щастие не ще намериш, ако Исус не приемеш. Всичко е лъжа и измама в този свят. Няма смисъл за теб, щастие не ще намериш, ако Исус не приемеш. Да се справим, да славим името на Господа. Може да се справим, малко така. Твоите дела показваш ли любовта? С твоя живот показваш ли Христос? Твоите дела показваш ли любовта? С твоя живот показваш ли Христос? Аз съм в Аржентина, но моите дядовци и баби, те бяха родени тук в България, на север. И много се радвам да се познавам с вас, да познавам на всички тук. Но аз знам, че където да се намираме, в която и точка на България, на другия край на света, ние в Господа сме едни и същи, защото имаме сърце за Бог не напразно ни изпрати точно сега при вас. Има криза, всички искаха пуканки, но това няма да ги нахрани. Този, който може да даде това, което нуждаем, е Господ. Винаги ще има хора, които ще бъдат доволни и винаги ще има хора, които няма да бъдат доволни. Така сме ние вярващи хора. Ако спомните историята с Исус Христос, в която Той изцели 10 прокажени, благодаря на Господ за това, което Бог върши чрез братите и сестрите, днескашни възлюбени брати и сестри. Защото апостол Павел казва, всичко задейства за добро на тези, които любят Бога. Господ казва, искайте, ще ви се даде. Търсете, ще намерите. Хлопайте, ще ви се отвори. Нека Господ Бог да благослови. Но нека да знаем, че човек, когато дойде при Господа, той първо трябва да вярва, че Той съществува. Аз те познавам на хората, аз познавам по-малко проблеми. Аз това Господи да се отидам. но ако се върнем малко назад и разгледаме и четем Евангелията, четирите Евангелия, и ако разгледаме тези образи, Петър и Йоан, ще видим, че те не бяха такива. Тези хора не бяха толкова дразове. Тези хора нямаха такъв жар за Исус. Макар че Йоан беше наистина най-близкия. Исус много го обича. Всяка душа знае, че ти живееш в това сърце. Всяка душа ти изпълва това сърце. Нека това сърце да бъде разширено за всяка душа. Нека това сърце да бъде отворено за всяка душа. Нека всяка душа да стане приятел вътре в тебе. Нека всяка душа. Тут Исус е благословена, веко само заслужили. Никоя бе, всяко ден